В последните години технологиите, които повишават прецизността и успеха, отвориха нова ера в ортопедичната хирургия. На първо място сред тях са роботизираните системи. И така, за какво се използва роботизираната система в областта на ортопедията? В ортопедията използваме роботизирана система при протези на коляното и тазобедрената става. Данните за ставната структура на пациента се обработват предварително софтуерно и ни се предоставят по време на операцията. Роботизираните системи улесняват постигането на безопасни, предвидими и персонализирани резултати в ортопедичната хирургия. Всъщност ползата от роботизираната хирургия за нас започва още преди операцията. Компютърната томография на костите и ставите на пациента се прави и триизмерно се зарежда в роботизираната система. Ние също използваме тази информация преди операцията, за да направим подходящо планиране за пациента. Тоест, все едно предварително сме поставили протезата, имаме симулация, по време на операцията, благодарение на обратната връзка, която получаваме в реално време и едновременно на екрана, можем да видим подредбата на протезата, нейното разположение, ъглите и баланса на връзките на пациента. По този начин можем да завършим процедурата с почти нулева грешка и с милиметрова точност. Освен това, съществува и защитен механизъм, който предотвратява случайно увреждане на връзките и меките тъкани по време на костните разрези. Тъй като планирането при роботизираната хирургия се извършва върху самия пациент, ние поставяме протезата според съществуващия баланс на връзките на пациента. Тоест, не извършваме отпускане на меките тъкани. Това води до много по-малко следоперативно кървене и по-малко болка, което е от полза за пациента. Освен това, можем да започнем рехабилитацията много по-рано. По този начин, според медицинските критерии, ще се поставят коленни и тазобедрени протези. Пациентите, т.е. всички, които са подходящи за класическия метод, могат да се считат за подходящи и за роботизирана хирургия. Особено при така наречените частични коленни протези, роботизираната хирургия има сериозно технологично предимство.